Здравейте, приятели! В последната част от представянето ми на тази сесия, която имах с NGC. Тук е остатъка от съвременните монети, които, както ви казах в предишното видео, реших да разделя на две, понеже са доста монети, да не се получава много дълго видео. И така, продължавам с представянето. Следващата монета е... Това са вече съвременни монети, както виждате, 2022. Това е, според мен, най-подценяваната от тях, големия гмурец в Grade 69. Това е монета, за която все още няма 70, така че това е топ грейд, поне към момента на правенето на това видео. Честно да ви кажа, за тези монети дори не търса 70 или нещо друго, търса просто съм щастлив, когато те нямат петна. И както виждате, за момента тая няма никакви петна, което я прави абсолютно достатъчно добра за мен. И дори и да имам някаква 70-ка, която има някакво петно по случайност, ще бих винаги предпочел тая, която няма. Така че съм абсолютно доволен поне от тая за момента, дано никога да не избият някакви петна, защото никога не е късно. Следващата подобна монета, това е от 23-та година, това е годишната от Олимпийския комитет. Пак 69-ка, още от сега ще ви кажа, че няма нито една 70-ка, за съжаление, която се е получила в тази сесия, но и така съм доволен, честно да ви кажа, както казах. Щом няма 15, всичко е окей. Така, това е Найден Геров, пак в 69. Явно мястото, откъдето ги купувам, доставя само 69-ки. Защото предполагам и следващата е толкова. Да, ето, това е Христо Ботев, 69-ка. Значи на никой от тия до сега нямам петна, мисля само на една имаше едно малко петънце и сега ще видим дали ще я намерим коя точно. Следваща монета, Калоян, ако не се лъжа. Цар Калоян. Много красива монета. Та е една от любимите ми всъщност от тези по-съвременните, заедно с Олимпийския комитет. Хубава монета. Така, 69-ка също. Следваща монета. Сега, при тази монета има няколко неща, които искам. Тук я да видим какво е това нещо. Така. Значи това е монета с дефект. Затова е изпратена не защото е толкова хубава или рядка, а защото самата заготовка е по-тънка в единия край. Както виждате, тук над десетката е ниска, няма го релефа, защото е била по-тънка. Но това, което забелязвам сега и което всъщност наистина безпокои, това петно върху годината, защото това е нещо, което се е появило в последните няколко дни. Това петно го нямаше, когато изпратих монетата и го няма на снимката, която е в репорта на NGC, така че това е нещо, което се е появило буквално последните няколко дни и то със сигурност след капсуловането на монетата, защото, както казах, това нещо го нямаше на снимката. Така че това е едно нещо, което също ще трябва да разследвам, как така се е получило и защо. Доста обезпокоително, честно казано. Така, следваща монета. И това е всъщност другата красива монета от 1984 година, ако не се лъжа. Това е проба 2, т.е. другата порядкост, следващата порядкост след образеца, който вече ви показах в предишното видео. Тази е отсечена само в 300 броя, така че е доста рядка монета. Не толкова рядко като образеца, нали, от който казахме, че имам само 50 отсечени. Но пак е монета, която е почти невъзможно да се намери, ако тръгнете да си търсите. Дори да предлагате добри пари, просто няма кой да ги продава. Така че аз просто съм голям щастливец и късметлия да ми попаднат и да ги закупа и сега да си ги имам грейдвани. Както виждате, проба 2, сребърна монета, проба 640. И следваща монета. Тук вече навлизаме в зрелия сорт. Това е Вазов, мат гланца. Тая монета по някаква причина много рядко излиза в 69, 70-ки няма. Това е подобрение в сравнение с това, което имах, защото до сега имах 67 и то за монета, която видимо нямаше никакви недостатъци. Тая има това петно тук тъмното, но не мисля, че NGC смята това за проблем. Ако го смятаха, щяха да препоръчат изчистване. Обикновено тяхното почистване е достатъчно добро, за да се погрижи за такъв проблем. Но 68 е доста добър резултат, защото, както казах, много често от тях излизат 67 и по-ниски.
така че доста добре. Следващата монета, това е може би най-красивата пък от асамблеите, медникелова монета в топ грейд 69, страхотна монета, купена от eBay за някакви дребни пари. Тя по принцип не е скъпа, но от eBay, когато се купува, рядко пък излизат добри сделки. Така, следваща монета, и това направо нямам идея какво е, докато не го обърнем. Това е 25 лева с спускането за Калгари Олимпиадата. Това е може би втората, която пращам. И тая се е получила в по-добър грейд, мисля, че предишната беше 68. Но как казах, 68 или 69 голяма разлика няма при тия монети. Страхотна монета, както може да забележите. Така, следваща монета. Това е филипинска монета, това всъщност не е българска монета. Това е от годината на детето. Понеже като хода да си търся монети по разни сбирки по интернет, все по-трудно и по-трудно ми излизат български, си търся странични хобита. Напоследък ми се набиха много от тия година на детето и реших и тях да фана да си ги събирам. Така че съм изпратил тая и още една, която ще ви покажа след малко. Това е 50 филипински песота от 1979 година на детето. Доколкото знам, българската година на детето и други, ако не се лъжа, 12 или 24, не си спомням в момента точната бройка, но 12 са отсечени от различни страни и са продавали като комплект. Така че това е част от този комплект, който била и българската. Това е, ето както виждате, много хубава монета. Така, следваща монета. Това е годишната от априлското въстание, 2 лева с боримечката, която има най-различни варианти. Това е варианта с... Тоест има два основни варианта. Единият, който е изключително рядък, защото е бил претопен с буквите отстрани. Това е с назъбен просто кант. Страхотна монета в грейд 67. Тук може да се желае малко повече. Не съм сигурен какви недостатъци са намерили. Това е нещо, което също ще анализирам. Ето. Така, следваща монета. Това е вече истинска монета от 1984, или поне официално издадена. Това е Сараевския скиор. Това е монета, която доста рядко се намира в България и като че ли по-често излиза в чужбина. Поне за мен това е третата, която грейдвам. Грейд 67. За тая също се плати за почистване. По някаква причина явно имаше някакво замъгляване по полетата. Както виждате, страхотна монета. С много хубави повърхности. Не знам, защо са писали 67. Понякога ги пишат с по-нисък грейд, когато имат леко по високите части. Тая матовата част не е толкова матова, а има някакви такива, като би ги нарекал като плешиви петна, където самия мат е малко поизтъркан. Понякога това е достатъчно, за да не дадат по-висок грейд. Така, следваща монета. И това е другата монета от година на детето. Това са 10 долара от Ямайка. Обаче те не се грейднаха толкова добре, само 67. Но като за нивото на колекция, която искам да направя тия монети, всъщност е доста добре. Така с българската и с филипинската, която имам, вече имам 3 от тях в грейд. Така, следващата монета. Това е мат гланцовия 1 лев от комплектите с тези мат гланцови от 2002. Монета, която аз не видях никакви видими проблеми, но са е писали 69, което е достойно колекционно. От нея обаче има една 70, ако не се лъжа. Така че това не я прави топ-грейд, но достойна за всяка една колекция. Както виждате, много красиво, особено за биметална монета. Аз съм учуден, че толкова лесно се получават такива високи резултати. Явно изработката е наистина добра. Така, следващата монета. И това е хокеиста, пак в 68 от Калгари. Не се вижда нещо видимо да се коментира. Хубава монета,
колекционно качество. Не съм сигурен дали нямам и друга в 68. Трябва да проверя, но със сигурност не е 69, което се търси по принцип. Както и да е, пак е в колекционно качество, така че съм доволен на това. И последна монета. Това е голямата София. Виждате, в 68. Тук аз съм малко изненадан, очаквах 69, честно казано, защото я оглеждах много високо, много внимателно. По принцип, винаги, когато монетата е по-голяма, първо тя е по-тежка и когато има някакво съприкосновение, е по-вероятно да има някакъв удар, някаква дръскотина, така че при по-големите монети е малко по-трудно да се получи по-висок грейд. Другия проблем е, че съответно като е по-голяма монета има повече повърхности, колкото повече повърхност, толкова повече възможности за някакви несъвършенства. Така че 68 е доста добър резултат. Не знам защо е 68, а не 69, но това сигурно само някой грейдер може да го каже. При тази монета има и нещо друго, заради което се опитах да споря пак с NGC. Както виждате, отгоре в описанието пише България S 20 лева, който значи Silver, нали? България сребро 20 лева, София as Nation's Capital, т.е. София като столица на България. Като те дават абсолютно същото описание и за малката София. Нали? В случая това е голямата, а пък малката София пак я пишат по абсолютно същия начин. Тоест, ако нямате някакво познание върху монетите, нали, за размера им и за това, че тая е сечена в мат гланцово качество, а пък другата е сечена само в гланц, въпреки че от малката София също са известни екземпляри, които са в мат гланц. Така че ако гледате само монетата без да имате с какво да сравните размера, е малко трудно от пръв поглед да се определи коя точно от двете имате. Затова ще да добра идея от тяхна страна да правят някаква разлика. За сега поне не правят. Не знам дали това ще се промени за бъдеще. Не отговориха на последния ми имейл и я направиха така. Не знам дали в последствие все пак са решили да променят нещо. Това е нещо, което ще видим за бъдеще. И така, това е друга страхотна монета, която ще добавя в колекцията си и с удоволствие ще си имам. Това беше, приятели. Показах ви всичко. Надявам се да ви е харесало. Надявам се някои от нещата, които ви показах, да са ви били наистина интересни. Аз поне наистина, както казах и в началото на тази серия, съм много доволен от тези резултати, защото понаучих това и онова за грейдването. Мисля, че това е всъщност единственият начин, по който човек наистина може да научи нещо. Просто като трупа опит, вижда много монети, прави си различни заключения на база на това, което са получил като грейдове и така нататък. Така е, ще се радвам, ако коментирате, ако задавате въпроси, ако споделяте и се абонирате за канала. Желая ви приятен ден и всичко най-добро от мен.